Твой ден продължава, уважаеми зрители. Доцент Момчил Дойчев е тук при мен. Освен доцент в Департамент политически науки в Нов български университет, той е съпредседател на Атлантическия съвет на България. Здравейте, доцент Здравейте. Дойчев. Здравейте. Благодаря, че сте тук. Радвам се да ви видя. За първи път ни гостуват. Да. Надявам се, не и за последен. Започваме с водещата международна тема, заради това ви поканихме днес. Напрежението в Близкия изток, това, което се случи вчера, изстрелените ракети от Иран към Израел, близо 200 на брой. 181. И аз така ги запомних, но реших да не казвам точната бройка, точното число, за да не объркам нещо. Но какво следва от тук нататък? Това е големия въпрос. Да. Който отговор не знам дали ние с вас можем да дадем, но все пак той стои на масата. И това е основният въпрос. Какво така следва? Така е. Това е основният въпрос. И въпросът бих го преформулирал така. Не дали ще отговори Нетаняху и Израел на този... А кога и как? Със сигурност ще отговори. Веднага аз отговарям, че ще има отговор. И това мое основание се дължи на факта, че имаше едно много интересно, така да се каже, интервю на Нетаняху визави с иранския народ, в което той каза, че е приятел с иранският народ и му се чувства за това, че той съществува, живее толкова бедно в условията на един средновековен теократичен режим. Но аз се поразрових защо, на възоснова на какво може така смело да се обърне Нетаняху към населението на един по същество тоталитарен режим, което е обработвано по такъв начин, че не може да има никаква съпротива или почти никаква съпротива срещу този режим. Оказа се, че съвсем скоро израелското разузнаване, не знам по какъв начин, но е провело едно социологическо проучване сред иранския народ. Това е много интересно. Представително при това, което се оказва, че режимът се ползва само с подкрепа на 30% от населението. След 45 години, забележете каква е забележителна дата, 45 години, този режим е достигнал до едно състояние, в което хората масово не одобряват. И се оказва, че всъщност в тази ситуация около 50%, забележете, от населението на Иран е готово да подкрепи и дори подкрепя Израел повече или по-малко, отколкото собственото си правителство. Тоест, за Нетаняху, очевидно тези социологически данни са решаващи, за да направи това изказване, а от това ще бъде продиктуван според мен и неговият отговор. Той ще бъде според мен асиметричен, неочакван, но незабавен. Така да се каже, според мен, от тези данни, които имаме, от начина по който Иран реагира, малко преди да изстрелят тези балистични ракети, при това за разлика от преди няколко месеца през април, той видя, че тогава той изстреля дронове и други ракети, които бяха много лесно прихванати. Защото израелската отбрана, освен железния купол, тя има и прашката на Давид. И най-новата система за отбрана, това е АРО, стрела. Всъщност, балистичните ракети не могат да бъдат прихванати от железния купол. За тях най-ефективна е стрела. Стрела 1, 2 и 3. А иранските балистични ракети са много, но са много неточни. Те са до половин километър отклонение дават. Но за сметка на това са умни, защото те дават такива сигнали, за да... И поради това и железния купол не може да действа, защото той се разконцентрира, те изхвърлят примамки, поради което и по-трудно са уловени. Значи има данни за това, че са поразени три военни бази на Израел. Такава е информацията. Такава е информацията. Жертви за сега няма. Освен един палестинец, който се оказва на западния бряг. Между другото, една от свалените ракети беше показана, паднала в палестинската част на западния бряг. Тя се вижда, че е доста голяма тази балистична ракета. Едно видео, между другото, се разпространява в социалните мрежи. Аз вчера попаднах на него, как израелци вдигат фрагмент от ракета и се снимат.
Да, точно. Точно това е точно след атаката, след като вече можеха да напуснат убежищата. Добре, доцент Дойчев, реакцията на Запада обаче. Да. Можем ли да говорим за буквално директно влизане вече в конфликта, ама така ярко и твърдо на Съединените американски щати или все още не? Не. Значи реакцията на Запада е изключително умерена. Тя е насочена естествено към деескалация на конфликта, но на мен ми се струва, че тези така призиви за деескалация оказват малко влияние, както на Израел от една страна, който е нападнатата страна все пак, така и към прокситата най-вече на Иран, но и на самия Иран. Все пак това има по-голямо отношение към Иран, защото той има много и вече виждаме усъвършенствани балистични ракети за нападение, но няма достатъчни средства за отбрана. Тоест, ако Израел отговори симетрично, аз не знам дали жертвите няма да бъдат толкова много, колкото са в ситуация, ако Израел нямаше всички тези средства за защита по въздуха. Така че не знам доколко и как ще реагира. Никой не може да каже как ще реагира Израел, но той ще бъде един асиметричен отговор. Що се отнася до Съединените щати, които разположиха и вече имат три самолетоносача в района, които са, разбира се, с корабна авиация, и Съединените щати имат възможност да подпомагат Израел при евентуални нови удари с балистични ракети или по друг начин от страна на Иран. И Съединените щати ще изпълнят тази роля. Това беше потвърдено от Държавния департамент. В това няма да има никакво съмнение. Фактически, обаче, на мен ми се струва, че Израел няма да отговори толкова силно. Въпреки тези удари, мисля, че от само себе си, въпреки много по-сложната конфронтация в момента, ще се случи същото, което се случи през април. Постепенно, така да се каже. Там имаше едно известно забавене от атаката и последвалия отговор. Да. Но искам да завършим с това, което казвате. Тоест, САЩ остават все така в периферията, образно казано, на конфликта. Тоест, не влизат директно и ярко там. Те няма как да влязат. Те са 4 седмици преди изборите. Ситуацията е изключително сложна за самите Съединени щати. Знаете каква е остра предизборна надпревара. Така че ноември месец е развръзката. Те ще реагират изключително внимателно, като ще следят все пак Иран да не преминава онези червени линии, които очевидно Съединените щати се поставили пред режима в Тегеран. Добре, в този смисъл тези плашещи прогнози за това, че сме на прага на пълномащабна война, глобална война, вчера четох и такива заглавия, резонни ли са към днешна дата? Към днешна дата не са резонни. Към днешна дата не, но с оглед на евентуално изострене на ситуацията, зависи все пак от начина, по който асиметрично Израел ще реагира. Зависи тази сухопътна операция в Ливан до река Литани, която, между другото, резолюцията на ООН от 2006 година, припомням, тя предполагаше разоръжаване на Хизбула и отсъствие на сили, ракети и прочее оръжие на Хизбула, а те са точно на израелската граница, което е в нарушение на резолюция на ООН. Така че Израел има абсолютното право да се защити и фактически той защитава с това и нас, защото, между другото, това не е като заплаха, но действително до Сърбия достигат най-новата модификация на иранските ракети Фаджра-3, които стигат до Сърбия и Албания. Тоест обхващат и това пространство, включително и Южна Украина, примерно. Така че... Тоест без да плашим, нека кажем, не плашим, че това нещо, че като това нещо обсек може съществува да стигне като до Балканите. И може да достигне до Балканите. Добре. Така че ми се струва, че тази подкрепа, която западния свят, западната цивилизация оказва на Израел, която е умерена, не насърчаваща прекомерен отговор, не насърчаваща агресия, е правилна. И мисля, че при постепенно решаване на проблема до река Литани с една, може би, съвсем елементарна операция, говори се за само за 9 села, в които има сили на Хизбула, които трябва да бъдат разоръжени. И при положение, че затихне това напрежение,
вече на границата в Газа. Така постепенно виждаме, че там конфликта като че ли върви. Тоест може върви. Да се затвори отново конфликта в някаква рамка и да се контролира. Може да се затвори да в тези рамки, да се, значи, включително финал. В Газа и на границата с Ливан. Много ви благодаря, доцент Дойчев, за този наистина детайлен анализ. Продължаваме да разискваме всяка една нова информация. След малко ще говорим и за потенциалната вълна от бежанци, за мерките, които трябва да предприемат тук нашата държава с оглед националната ни сигурност. Има призиви вече за свикване на консултативен съвет за национална сигурност от президента, но понеже президента го свиква, в крайна сметка от него трябва да чуем дали това ще се случи или не. Подозирам, че ще има някаква такава реакция и от негова страна, но да видим, може пък да се окажа не особено права. Много пъти е бил критикуван, че не свиква заседанията на... не свиква консултативния съвет за национална сигурност. Дали сега ще е по-различно? Тепърва ще разберем, може би още в рамките на днешния ден, си мисля аз. Спирам до тук и поглеждам към един друг ракурс на темата, защото заради ескалацията на напрежението в Близкия изток и опасения за намалено предлагане, световните пазари реагираха и цените на петрола се повишиха с повече от 4%. Опасенията от широк конфликт станаха причина в Техеран да се извият дълги опашки пред бензиностанциите. Референтният за Европа суров петрол тип Брент с доставка през декември достигна цена